1 ноември, Денят на българските будители. Празникът е посветен на делото на книжовниците и всички онези, които се борят и пазят българската писменост и култура. На днешния ден пред нашата камера застават документалист и писател Михаил Кунчев и младият учител Георги Милушев. Какво за тях е будител в днешно време? Разказваме с оператора Любослав Ангелов. Ако едно време знанието е било нещо, за което нашите прадядовци са продавали нивите си, за да може дядовците ни да знаят азбуката, сега е на ръка разстояние. Не струва нищо. Струва единствено, може би най-ценният ресурс, нашето внимание и нашето желание. Нещо, което в днешно време все по-малко намираме, за съжаление. С тези думи ни посреща писателят Михаил Кунчев пред паметника на поета Пейо Яворов в столичната Борисова градина. Ние говорим все за двете му любови, най-драматичният поета. Никой не говори за това, че този човек на върха на славата си, когато всички софиянки се въздишали по неговите стихове, когато всички вестници са писали за неговите стихове, този човек зарязва славата и суетата и казва: аз отивам в Македония, въпреки че не съм държал пушка никога в ръка, да дам живота си за свободата на поробения българин. Според него историята ни е заложена в нас и ние я помним. Ние сме такъв народ, който просто в кръвта му е закодирана този завет на тия хора преди нас. Дори да не помним конкретните събития, аз искрено вярвам, че отвътре ни идват тези действия, които те са предприемали. Ще ти кажа защо. Първата световна война на 5 милиона българи, нашата войска е 1 милион души, т.е. всеки пети българин, не всеки пети мъж, всеки пети българин е бил в армията. Което значи, че всеки от нас чисто статистически има поне 2, 3, 4 дядовци, които са лели кръвта си за свободата. Дори да се стараем да не помним историята, да не искаме, вярвам, че това се предава в нашото ДНК. От другата страна на Борисовата градина намираме Георги, млад учител, според когото будител е всеки, който образова. За мен будители са всички хора, които палят искрата в учениците, в децата към образованието, да имат интерес към науката. Така че будителя може да бъде открит навсякъде. Будителя може да бъде открит в училище. Абсолютно всеки един човек, който пали искрата на учениците към науката, за мен е будител. И с двамата говорим за днешните будители. Кои са, къде са, какви са? Може ли да намерим будителя в TikTok? Можем да намерим будителя абсолютно навсякъде. Точно там е най-хубаво да се намерят и могат да се намерят тези хора, защото изпъкват сред може би леко пошлата маса от така ниски страсти, на които сме свикнали да се радваме, и шарени картинки. Въпросът е дали ще ги разпознаваме, дали ще ги последваме. Можем ли да кажем, че днешните инфлуенсъри са новите будители? Тук нещата за мен са спорни, зависи какви инфлуенсъри, тъй като пък има много инфлуенсъри, които според мен не влияят добре на подрастващото поколение. Но най-важното е пътят към знанието, с малки крачки и постоянство. Да правим мънички крачки. Това са правили нашите дядовци. Его Захари Стоянов, човека, който на 18 годишна възраст е знал една единствена буква, буквата З, защото е приличало на цифрата 3. Този човек с мънички крачки се превръща в автор на най-значимата книга за България, заедно с история славяно-българска, и кореспондент на Таймс. Той не е седнал на 18 годишна възраст до стаята и да си каже: сега трябва да направя всичко изведнъж, трябва да стана много умен, трябва да изчета всички класики. Той е казал: дай освен З да науча и аз след това, и Х след това, и Р, докато науча цялото си име. А след това ще го сложа в изречение. Мъничките крачки към събуждане. Може би това е най-важното. Но историята, която е свързана с нашето минало и за развитието на българската книжовност и култура, със сигурност трябва да се помни и да се предава нататък.